Здравейте, уважаема публика! Отново сме тук, за да ви покажем въоръжението на готите. Тези от вас, които бяха по-рано през сутринта, имаха възможност да наблюдават облеклото на готите. Сега ще погледнем и тяхното въоръжение. Отново ние сме Сдружение Антична Тракия от град Ямбол и нашите приятели от Сдружение Сеталк от град Пловдив. Типичното въоръжение на германският воин в този период е копие и щит. Това е абсолютният минимум, абсолютното задължително въоръжение за война. Щитът е бил така голям, около 90 до метър дори диаметър. Отстрани ръбовете му са подсилени с кожа или с метал, бронзови, метални пластини, железни, каквито са имали, изработени от няколко слоя дъски. В средата на щита имаме метална купичка, полусфера, която се нарича умбо и защитава ръката на воина. Отзад щита е стабилизиран с метална дръжка, която прави по-удобна самата дръжка на щита, самия захват и допълнително стабилизира целият щит. И така в по-голяма част от случаите това е било единственото защитно въоръжение на войната. Тоест с това той се е защитавал от стрели, от копия, от различни хвърлени по него предмети, камъни и така. Тези, които са така можели да се позволят броня, са използвали, разбира се, добита чрез търговия или чрез битка. Виждате и така щитите по тази броня. Явно войната е участвала в така доста схватки, които са му нанесли рани, но както виждаме той е оцелял, така че ризницата го е предпазила успешно. Този тип плетени ризници са доста ефикасни, понеже осигуряват добър комфорт на движението, понеже са изработени от изключително много метални халтички, които по никакъв начин не възпрепятстват неговото движение, но в същото време осигуряват добра протекция срещу разсичащи и мушкащи удари. Разбира се, в редки случаи са били използвани и шлемове, но като цяло в този период готите са били по-маневрени, по-леко въоръжени и така са залагали на своята ярост в битка. Разбира се, за копията няколко думи. Ето виждате тук две копия. Но каква е разликата? Разликата е, че едното копие е по-голямо, с по-голям метален връх, по-дълга дръжка и е така изцяло и единствено за близък бой. С него се държи противника на разстояние, може да бъде използван с една или с две ръце, докато другото копие е с по-къс връх и неговата функция, разбира се, е повече за хвърляне, но няма причина, поради която да не може да бъде използвано и в близък бой при нужда. Тук имаме и друг вид копие, което също е за хвърляне, но виждате шиповете му, които когато се забие в тялото или щита на противника, разбира се, не може да бъде извадено, почти невъзможно е, не е без цената на още по-големи поражения.